Здравейте, добре дошли в каналът на Малкият гараж. Аз съм Божидар и днес ще ви представя Polonez MR85, който е 17-тият брой от поредицата легендарни автомобили. На пръв поглед виждаме интересната форма. Това е не точно хетчбек, но малко клони към фастбек, което е малко по-модерен прочит с тази по-слегната задница. Нека сега да извадим моделът от опаковката и да разгледаме детайлите му отблизо. Моделчето е вече пред нас и можем да кажем, че този дизайн леко наподобява на дизайнът на Volkswagen Golf 1 или 2. Виждаме ръбати форми, които са класически за този период от време. По-дълго шаси. Преминаваме към предницата и виждаме, че капакът е ръбат, прав и отгоре има малък въздуховод. Имаме пластмасови предни чистачки и интересната емблема на Polonez. Това е емблема, която бих казал, че не е толкова популярна и не е толкова в съзнанието на поне по-младите от нас. Имаме 4 кръгли фара и долу изразени малки мигачи, заедно с халогенни светлини отдолу. Пластмасова броня, много наподобяваща на тази на Volkswagen Golf. Виждате даже отдолу този малък нож, който може би служи за защита отдолу. Преминаваме отстрани. Виждаме черна линия, която преминава по дължината на цялото купе. Отпред имаме малък страничен мигач, отцветен в оранжево, който изглежда доста добре. Откорява се и виждаме джантите с гумите. Двуцветни джанти, бяла джанта с черна капачка и 4 болта. Имаме ляво огледало и можем да надникнем леко в интериора на купето. 4 врата кола. И отзади виждаме, че имаме също малко въздуховодче. Предните прозорци са свалени от двете страни. И преминаваме отзад. Тук виждаме, че имаме капачка за резервоар, свлечена задница, доста красива ретроформа. И виждаме, че имаме малък пластмасов спойлер отгоре, задна чистачка, пластмасова задна броня с сив кант по цялата й дължина и сиво гърне. Най-накрая имаме модел с отцветено задно гърне. Това е нещо, което чаках от доста време и доста се дразня, когато отсъства. И забелязваме, че стоповете отзад са много детайлни. И имаме надпис на спойлера, на който пише Polonez 1.5 и останалото не мога да го разчита. От друга страна, нещата стоят по абсолютно същият начин. Време е да махнем моделчето от стойката и да го сложим на 360 градусовата платформа, за да го разгледаме от всички страни. MR85 е произвеждан от FSO във Варшава и е замислен като наследник на Fiat 125P, но е с по-модерно и по-безопасно купе и също така разполага с по-съвременно усещане. Като дизайн можем да кажем, че има италиански нотки, дело на Годжаро и това се личи. За времето си изглежда сравнително модерен автомобил. Има 5 врата карусерия, тип лифтбек, което е малко по-различно от класическия седан, класическия хетчбек и се различава от типичните автомобили в социалистическия блок. И също така, като техническа част, можем да споменем, че разполага с 1,5 литров редови 4-цилиндров бензинов двигател, който е основа на Fiat и има мощност около 75 конски сили. Скоростната кутия е между 4 и 5 степенна ръчна, задвижването е задно, което прави автомобила малко по-забавен. Окачването е Макферсоново отпред и с твърдост отзад, което го прави стабилно, но доста твърдо. И като данни за ускорение, можем да кажем, че от 0 до 100 развива за около 18 секунди и максималната скорост е около 150 км в час. Средният разход на гориво е между 9 и 10 литра на 100 км, ако се кара економично. Като интериор, тапицерията е подобрена спрямо версиите преди MR85.
Пространството е прилично, особено на задната седалка, може да се пътува удобно. Като плюсове можем да кажем, че автомобилът е надежден и лесен за ремонт. Интересен и различен дизайн, за времето си е направо футуристичен. Комфортен за междуградски пътувания, защото автомобилът е малко по-голям от стандартните. И дава култов статус днес сред любителите на социалистическата техника, защото е отличаващ се модел. Като минуси можем да кажем, че автомобилът е малко тежък за двигателят, който има. Ускорението е по-скоро умерено. Има висок разход при по-динамично шофиране и има доста ръжда. Ако не се пази добре този автомобил, има склонност да изгнива и то доста. Качеството на сглобката варира и е горе-долу на нивото на останалите автомобили от този период. Време е да погледнем изписанието. На първа страница имаме кадри на автомобилът. Снимки на полонез. Виждаме колко интересно се отваря багажникът. Точно този тип лифтбек. Архив от ФСО и виждаме, че има кадри на завой, как се представя автомобила, неговото окачване и забелязваме каква прилика има с Volkswagen Golf 2. Наистина доста близки по дизайн. Големият плакат. Кадри на днешното моделче. Явно кадрите на автомобила са в дефицит и се използвали тези на моделчето. Двигателният отсек, виждате таблото на автомобила, доста опростен вътрешен дизайн, интериорът е наистина постен. И на последната страница технически данни и полонез с вдигнат капак. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ще се видим с вас в следващия епизод, когато ще разгледаме 18 брой. Чао и до нови срещи!